Лука. Лука! Лука! Гледай напред, виж там, виж кой е там. Виж там, виж, апарат. Лука, виж тук. Кой е тук? Тик, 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 тик. Видео. Видео, окей. Папа. Хай. С една ръчичка. Let's go. Let's go to Тоша. Let's go бада Тоша. Close. Тошка, седни. Go to the... Сядай на канапето, Тоша, бързо. Go! Сядай на канапето. Go! That's it. Помага, като ти кажеш, подай нещо от земята. Подава. Тоша! Къде е Наташа? Танци, Лука, танци.